Оле, оле, се чух тук. Данчо, ела тук при мен, моля ти се. Тък му съм те хванала да не си някъде горе, някъде долу, някъде тук и там. Много искам да му благодаря заради това, че ме покани тук на днешния ден да бъда сред вас. Този човек има голямо сърце, но това вече вие го знаете, аз няма какво да ви го рекламирам, нали? Не сме прах за пране и реклама, но благодаря ти от сърце. Страшно хубаво ми е, сигурна съм, че това няма да бъде нашата последна среща. Това е самото начало, благодаря ти. Искаш ли да поздравиш всички нещо с някого това? Ами аз поздравих всичките, още един път за тези, които закъсняха, искам да ви поздравим. Най-важно, бъдете всички живи, здрави и честит празник на всички. Искам да благодаря и на моите колеги, които ме уважиха и от Баксево, и от Бобов дол, и от село Владимир. И ако не съм видял, и от Блажиево са тука, и ако не съм видял някой, извинявайте, но всички колеги, които присъстват, казвам благодаря ви, че все пак ме уважихте. Благодаря много. Благодаря ти много. Следващата песен ще звучи специално за теб. Благодаря ви от сърце.